За първи път толкова много пъти Здравейте, аз отиш. съм Портио, до мен е XX Владиро. Нали? Ще играем Build Battle. Започваме ли скоро време? Не. Не се. Але де, моля ти се! Играчите са 11. Колко 11. са? Да, Започнахме, какво трябваше 11 да човек. мине? Пещера. Пешера. И това? Това трябва да дупча 2 часа. Трябва да уча 2 часа. Моята ще бъде букуджарска. Моята не е. Моята е... Моята ще бъде най-зле от всички. А моята ще бъде още по Моята ще прилича на поп. лаги. Не се правя. 7 минути. Чакай, какво правя аз? Това ми трябва и камък. Това пещера трябва ли да има злато, диаманти? Всичко. Ега! Няма, моята няма да има. Да не бъде. Моята ще е малко скромна бедняшка. Аз има съм готов за 6 минути. Аз правя гъс. Е, толкова ще бъде голема. Нема... А, си е тук. Аз му да почвам да правя. Аз сме циганите, слагаме желязо. Аз няма сложно. Аз не съм тебе. Признат, че не си велик човек. Моето е черна дупка. Черна дупка. Осветление сега слагам. Аз още се мъча да правя тук нещо стена ли, какво правя. Сега слагам и релсите. Браво на те. Аз какво правя сега, бе, аз? Много защист. Да не знам. Базика се сме. Моята пещера е толкова малко и мизерна. На мен ми лаги. Не. Дефне на мен, да. Аз май направо Аз май направо. пещера, а не хаос. Моето ще бъде по-ритуала.
Моето всичко целя път от лава. Не знам защо ми дава се. За да не може да се направя пещера. Стига. Мене толкова малко ми трябва да се я направя. Много минути. Става бързо. Става бързо. Не за мене. Не, никой не мога ми даде хубаво нещо. А не, ценно. Моето не стана, мина гараж. Ето прилича гараж. На гараж. Да. Води как изглежда. Като пещера. Макар. Ами това е много старо. Така. Ето не влязам в пещера. Аз ще видите какво прави. Аз ще се вложа на количка. Ние нищо не правим. Откъде? Ти също нищо не прави. Повече като пещера. Моето е толкова грозно, че да ти паднат очите. А моето... Кой едно спот от лава, това е моето. А? Кой едно спот от лава, това е моето. Шест секунди, 5, 4, 3, 2, 1. Екс експлодирало. Даун ти, окей. Епика. Даун ти, Епик. не, окей. Епик. Не го че ти дам, не е толкова грозно. Абе, ако ми бутна количката тук, веднага, горе, горе. А, какъв е този букуджарник? Па. О, това хубаво е. Окей, му давам. Аз мога да сложа бариера, че бе. И съм толкова прости. Аз виждам, да има бариера. Това не е пещера, това е къща. Пещера, не. Ще му дам буп, защото не е толкова Пуп. хубаво, да. Грамотно дете. О, това пъще... Той е тръгнал да прави коза.
Дава му... Това не е пещера. Това е го прочетал. То не е от България. Ето го моето. А, не, това не е моето. Това не е моето. Абе, за това хубава бе, маня тази лава. Моля, че диамант ти ми служи, все едно е богат. И той е беден. Боп. Гад пещерата. Дава му... Уау. Как бе толкова голямо, толкова просторна, колко моята. Нали? Не е хубаво. Това е някаква... С едно дърво. През... И това е Квадратче. квадратче. Верно, това е квадратче. Това е този ужасил. Пуп, Куде го? пуп. Не мога да го гледам. Ай, твойче. Какво е това? Ей. Като гледаш какво е. Добре, ще сложа. Да, ти окей. Много си е хубаво. Кучиш, брат. Това Чинарно. бе. Там е пещера, това е зона 51. Това ще му дам пуп. Пише чата. П-О-О-П. Чуй мизера печели. Поне твоето е на трето место. А? Поне твоето е на трето место. И това ще бъде закличето и чао.